аз съм Ники и както виждате от заглавието, ще направя кукинг клип за моите 25 абоната. Съжалявам, че го правя малко по-късно, но просто нямах време. И така, нека да започваме. Днес ще правя пържени яйца с хляб, но не обикновени. В средата на хляба ще има някаква форма и вътре ще сложа яйцата. Първо ни трябва тиган, после олио, малко имам, 2 яйца, сол и 2 чинии. Аз правя 2 порции, защото аз и сестра ми ще ядем. И сега да взема хляб. Така, сега първо ще включа котлона на 3. Сега ще ми трябва малко ножче. Ето такова ножче и почвам да режа хляба. О, да, и честит 1 март. Ето такава дупка. Ето тези може да си ги оставите. Аз ще ги оставя за други неща. Така. И с ето тези може да си направите мини сандвичи. Сега хлябът е готов, трябва да сложа олиото. Правя го, защото много ви благодаря, че вече имам 25 абоната и повече. Вие ме правите горд. И чакам. Може да ги направите в други. Преди мама и тата ми направиха такова, на сестра ми на сърчице, а на мен на звезда. Беше много забавно. Не е по-различен вкуса, отколкото да си направите отделни яйца и с хляб. Просто изглежда малко по-творческо. Не се е затоплил. Напишете долу в коментарите дали се радвате или дали не за 3 и 4, т.е. ако не сте на училище. Аз се радвам, че не съм, защото малко да отпусна. Отново казвам, съжалявам, че не го направих точно на 25 абоната, просто няма достатъчно време. И така. И ще се върнем, когато вече е готово. И сега да се нагря. Сега първата ни работа е да сложим филийката. После да щупим яйцето. За предпочитане е да е без черупката. Секунда, че... Так. Малко не е много нагрята, явно. И така слагаме маничко сол. Готово. Готово. И сега трябва да само да чакаме. Аз ще използвам ето тази. И малко се вивява. Ще използвам ето тази. Дървената, защото ми харесва.
И защото... защото... Така. Аз обичам малко да ги потупвам.